танцова школа Феерия, една от първите в град Сандански, натрупала много опит, създала много танци, участва винаги активно във всички представления на общината. Бихте ли се представили двете? Това е Татяна Николова, основателят на школата. Аз съм учителя, Смиляна Николова. Колко деца обучавате в момента? В момента имаме 80 деца, повече даже. Така, всяка година започваме от това, 85, 90. После, нали, на края на година малко се отсеиват децата. И така, работаме в предела 75-80. А каква е жанровата визитка на вашата танцова формация? Какви танци правите? Ми школата работи разширено. В началото се занимаваше с спортни танци, двойки, тъй като града ни е малък и поради липса на момчета, започваме да се занимаваме с модерен балет, характерни танци, в момента модерно обучение на хип-хоп. Почти задоволяваме всички потребности и желания на учениците. Бихте ли се похвалили с някои свои постижения на сцената тази година или миналата? Всяка година можем да се похвалим с нашите постижения на сцената. Активно участваме във всички конкурси, фестивали, градски мероприятия. Винаги се явяваме призори. Печелим много награди. Харесваме се не само тук, в цялата страна. Хореографията. Кой я прави от вас двете? Един много важен елемент на всеки един танц. Хореографията, мисля, че и двете я правиме. Силни. Добър екип сме, допълваме се. И да пожелаем на добрия фамилен екип още много-много постижения на сцената, да представят нашия град и да участват активно във всички концерти на община Сандански. Успей, господи! Благодарим ви! Готово лично за толкова факти да държели, за толкова присъщи сте видели, готово и чакайте му. Айде бъдем много кратко.
Thank you.